Здравейте, аз съм Мирослава Иванова, сенсей с японско име Хусейн от mirkaikebana.com и днес ще ви покажа как да направите вашата композиция с цветята и материалите, които съм подбрала в чудната ни кутия Miracle Flowers Box за Деня на жената. Но преди това, ако все още не ни следвате в YouTube, моля да абонирайте се. Facebook, Instagram, TikTok, mirkaikebana. Очакваме ви, за да бъдете в час с нашата красота, която творим и раздаваме щастие. И сега да започваме композицията за 8 март. Тъй като жените трябва да сме мили, ласкателни, да съблазняваме нашите мъже, затова съм ви подготвила страхотни материали в чудната кутия Miracle Flowers за тази седмица. Започваме аранжировката с това красиво листо, корделини, черно листо, много е примамливо, мъжете много си падат по този цвят. Днес ще направим композиция Морибана в съд Сюйбан. Ще използвам за целта кензан Луна Слънце. Това е един от най-добрите кензани, които мога да предложа, тъй като той върши страхотна работа, дори когато композицията е по-тежка, както и за по-големи съдове. Подрязваме всички листа и цветя под вода. Защо? Може би ако гледате вече видеята, нашите видеа, ще знаете, че ги подрязваме, за да може да живеят по-дълго. И сега започвам моята композиция с листата корделине. След което съм подбрала за романтика тези красиви матиоли, които хаят страхотно. Не знам дали сте имали досег с тях, но те наистина си заслужават. Да бъдат в нашата композиция и в нашия дом. Тъй като в момента правим икебана за дома, на която ще се наслаждаваме следващата седмица. Продължавам с матиола. Тя ще бъде моя цветен център и с нея ще създам романтиката, както казах. Матиолата обича много вода, така че може да освен да има вода в съда, може и да се пулверизира. И сега виждате каква артистична линия направихме. Продължаваме с едно цвете, наречено клематис. Това е едно от любимите цветя на нашата школа, Сугецо, тъй като то показва постоянство и устойчивост, за това го слагам в композицията. Но в същото време то е супер нежно, така че трябва да внимаваме. Подбрала съм също и ириси, предварително съм си ги подрязала, защото искам да създам нежност с този нежен цвят на ириса. Подрязвам под вода и слагам тук в основата. Така, за страст, защото освен романтика, нежност, жената трябва да бъде страстна, съм подбрала тези лилави невероятни гербери.
с които ще завърша нашата композиция. Така че в композицията влагам много от чувствата и женската енергия, която може да предадем на този невероятен празник за Деня на жената. Така, остана ми и още един клематис, който казахме, че той е устойчивостта на жената като символика. Така че цветовата гама, която за тази седмичната ни чудна кутия съм избрала, е розово, вървиме към лилаво. Казахме романтика, нежност и страст. И за да завърша нашата композиция, продължавам с тези нежни и красиви треви, които аз ще използвам, за да дам малко повече обем и, как да кажа, фриволност, която ние обичаме да си позволяваме доста често. И сега тук, за да му постигна това, което казвам, просто ще трябва малко повече да си поиграя, за да мога да го сложа на кензана в различни на динамика съответно и да създам един ритъм на композицията. Още няколко треви. Разбира се, може и така да ги увием тези треви всъщност и да стане един обем, който имаме по-голям и да направим съответно ето такава линия. Това е моята композиция, която предлагам с чудната ни кутия за 8 март. Използваме тази диагонална аранжировка, с която да създадем атмосфера на любов, вдъхновение, на страст в нашия дом, за нашия дом. Ако все още не сте се абонирали за чудната ни кутия Miracle Flowers Box, която ще получавате всяка седмица или един път месечно, сега е момента да го направите на нашия сайт miracleikebana.com. Пожелавам ви щастлива седмица и щастлив празник!